Здравейте с още от деня. Какво ще промени промяната на Конституцията? Въпрос, на който политическите отговори зависят от това дали депутатите са били днес в пленарната зала или са бойкотирали приемането. Така както направиха от Възраждане и ИТН. В почти маратонен ритъм управляващото мнозинство прие конституционните текстове на второ четене. Със същото темпо от опозицията се готвят да внесат тези текстове в Конституционния съд. Отразява ли се бързането на качеството на приеманите промени? Тези въпроси задаваме днес. Вижте кои са гостите. Промените в Конституцията и парите в бюджета за приоритетите на управляващите до края на годината. Даниел Лорер от Продължаваме промяната Демократична България. Евродепутатът и бивш министър-председател Сергей Станишев. Решенията и възможностите по пътя към Шенген. Даниел Лорер, депутат от Продължаваме промяната Демократична България, вече е в нашото студио. Здравейте и добре дошли, господин Здравейте. Лорер. Затвърдихте впечатлението, че бързате с Конституцията. Заседание на комисията, която ги обсъждаше, имаше дори в почивните дни. Защо бързате и не заслужава ли основния закон по-внимателно обсъждане? Ние сме обещали на българските граждани справедливост от много години. Знаете, че 2015-та тези промени в Конституцията не успяха да се случат. И днес, започнатото от Христо Иванов, с помощта на политическия моментум и скорост, който появяването на Продължаваме промяната създаде и събирането заедно с Демократична България, днес доведоха страната ни до един, смятаме, епохален момент. Момент, в който най-после нашето обещание на българите да разделим политика от правосъдие е на път да стане реалност, ако, дай Боже, утре мине третото гласуване. Това е ключовото обещание към българите, то не е прибързано, то е безкрайно закъсняло. Само, че това, което направи впечатление преди второто четене и по време на самото второ четене на Конституцията, е, че хора с двойно гражданство ще могат да бъдат депутати. Как аргументирате този текст? Някои ваши критици казват, че това е закъсняла реабилитация на Кирил Петков, който май имаше и канадско, докато беше министър. Ние подкрепихме тези текстове по една много проста причина. 2 милиона българи не живеят у нас. 2 милиона българи не живеят у нас, те нямат пълноценни права, защото много от тях са придобили други гражданства. Те са изградили семейства в чужбина, те имат кариера в чужбина, децата им са в чужбина, но това не означава, че те нямат пълно право да участват в политическия живот у нас, ако решат да се върнат и да дадат своя принос тук. Така, това е справедливо към българите в чужбина. Обаче, ако те имат и второ гражданство, това няма ли да ги направи зависими, пристрастни или в някакъв момент да подкрепят мнението на друга страна? Това, което стана ясно и днес в пленарна зала, е, че първо трябва да има известна уседналост, да са били в България 18 месеца. Освен това, за най-висшите държавни длъжности това все още не е възможно. Така че, според нас, всички тези хора, които са избрали да правят политическа кариера при нас, няма да имат такова положение, тъй като те са поели тази отговорност и те ще служат на българския народ, така както всеки един, който е българин, го прави с този свой избор. Искрено ли вярвате, че няма някой да се подведе, когато е добре мотивиран или добре аргументиран от друга държава? Не мисля, че мотивацията от друга държава има каквото и да било значение какъв паспорт имаш. Знаем пределно много случаи, когато хора и с паспорти от техните държави са служили на чужди държави. Това не е никакъв аргумент, нито представлява някаква пречка. Така че аз смятам, че това е една от поредица от тези фалшиви аргументи, с които тази тема излишно се ескалира. Все пак говорим за 2 милиона българи, които не са у нас. Малко да продължа тази ваша конституционна промяна. Не трябва ли да се създаде и не мислите ли вече да се създаде избирателен район в чужбина в изборния кодекс, след като гледате към българите в чужбина така? Многократно обсъждана тази тема, не бих искал да навлиждам в нея днес. Очевидно е тема с продължение, но тя не беше на масата в този дебат за Конституцията. При оставка на кабинета, Народното събрание да не се разпуска, а да продължава да работи. Това е една от големите промени, които правите. Какво целите с това? Вижте, българското общество претръпна от политическа нестабилност. Политическа нестабилност, която показа,
един недостатък на нашата конституция. А именно възможността президентът не само да назначава собствени правителства, а и да управлява дълго време като собствен политически субект. Всеки един конституционалист, който попитате, ще ви каже, че това не е било замисъла на създателите на българската конституция. Но това беше политическата това реалност, беше политическата която попаднахме две години. Това беше почти политическата реалност и се наложи с тези конституционни промени да запълним Вие да отнемете правата от президента, така да ли? Да върнем правата на президента там, където създателят на конституцията имал предвид те да бъдат. А именно създаването на временно правителство, служебно, което да осигури едни спокойни, справедливи избори. Това е смисъла на тези промени. Вчера Иляна Йотова, която беше наш гост, контрол, каза, управляващите се страхуват от президента и затова правят тези промени. Страхувате ли се от това Румен Радев да управлява през служебен кабинет? Всеки един българин може да сравни развитието на страната по време на служебни кабинети и по време на кабинета Денков. Дай Боже той да управлява 4 години, мисля, че разликите ще бъдат много ясни. Виждате какво се случва на икономическия фронт. Макар и бавно, инфлацията вече спада на 5%. Виждате какво се случва на външно-политическия фронт. Макар и бавно, една по една всички държави, които се съпротивляват на нашето членство в Шенген, отпадат. Вече и Нидерландия обяви официално, че няма против България да бъде част от шенгенското пространство. Така че служебната власт на президента не може да бъде негова самоцел и, за съжаление, на нас ни се налага чрез конституционни промени да го върнем в руслото, където създателите на конституцията са имали предвид той и да бъде. И посочихте 8 души, между които той може да избира на ключови позиции в държавата, от които той може да избира кой да бъде служебен премиер. А зададохте ли си въпроса, господин Лорер, ако всичките тези посочени хора откажат, няма ли през Конституцията да блокирате изпълнителната власт? Разбира се, че си го зададохме и първо смисълът на това да има в известен смисъл меню от възможни министър-председатели, които да бъдат служебно избрани от президента е ясен. Важно е това да са приемливи фигури, които вече по някакъв начин са били избрани от парламента. Тоест, те имат политическа легитимност. Тоест, вие искате да имате контрол през парламента над тези хора, които ще бъдат избрани. Ако позволите да допълня, предвид мандатността на тези длъжности е много вероятно, ако им се наложи да станат служебен премиер, това да се случи в мандат на различен парламент от този, който ги е избрал. Така че не можем да говорим за контрол. Освен това, от сега нататък всеки един, който поема тези длъжности, ще знае, че по Конституция е възможно да му се наложи да изпълнява и длъжност на министър-председател, така че отказа не би било много реална възможност за него. Притесни ли ви, господин Лорер, бойкотът на Възраждане и Има такъв народ, които, освен всичко друго, казват, че ще атакуват тези текстове в Конституционния съд? Атака в Конституционния съд не ни притеснява. Ние нямаме проблем от сблъсък с правото. Ние имаме сблъсък и проблем с това, че две партии, които би трябвало да са опозиция на управлението, се превръщат в опозиция на бъдещето на България. Това е истинският ни проблем с тях. И между другото, искам да отбележа, че днес, когато те отсъстваха от зала и опозицията беше представена от БСП, дебата в зала беше на едно съвсем различно ниво. За пръв път от много време насам в залата на Народното събрание ние имахме смислен, дълбок дебат за промените, които правим. Може би защото бяхте коалиционни партньори с тях, управлявахте не заедно. Вероятно, заради това ви се получава контакт. Всички промени, които имахме в Конституцията, бяха недопустими, но дебата, който проведохме, беше на висотата на институцията, която трябва да ги провежда. За съжаление, присъствието и на Възраждане, и на Има такъв народ там, прави такъв тип дебат в повечето дни абсолютно невъзможно. Бързате, казват от опозицията, да изберете още двама конституционни съдии, с които да си гарантирате, че тези текстове, които са на ръба и могат да бъдат обявени за противоконституционни, да бъдат приети. Бързате ли? Бих искал да коментирам самата същност на конституционната реформа в частта и съдебна реформа, за да е много ясна на нашите зрители защо го правим. В името на разделянето на политиката от съдебната власт, това, което е най-ключово да се разбере, е, че изборът на висшите съдии у нас, Висшия съдебен съвет,
не може да става, когато е доминиран политически от парламента. Ето защо в промените, които гласувахме, парламентът е по-малката квота. Сега по-голямата квота е съдийска, така че те ще могат да избират доминантно съдиите на България за бъдеще във Висшия съдебен съвет. Това тази теза е обаче, която излагате, което не се случи 2015 година. Не си ли противоречивате по отношение на прокурорския съвет? Така. Защото там парламентарната квота ще доминира и в целия състав. И това е напълно нарочно, защото прокурорите са държавно обвинение. За разлика от съдиите, прокурорите не трябва да са независими от държавата. Те трябва да са отчетни на държавата. Те са държавно обвинение и те са длъжни да представляват наказателния интерес на държавата, така че той да стигне до съд. Но ето и те защо с тази политическа доминирана квота ще избират главния прокурор, към който вие имате най-големи критики и най-големи очаквания да работи прозрачно. Не само ние. Цялото българско общество има критики към фигурата добре, на главния прокурор. Добре, защо допуснахте тогава да има политическа доминация? Ето защо сега фигурата на главния прокурор има по-малко правомощия. Няма да има вече дела на трупчета и дела на стероиди според желанията на всемогъщия главен прокурор. Това приключва. Защото от сега нататъка главният прокурор може да представлява прокуратурата, но той не може да дава указания на всеки един прокурор какво да прави по всяко едно негово дело. Кога ще е третото четене да обясним на зрителите, че за да се приемат конституционните текстове, те трябва да преминат през три четения? Третото четене ще бъде утре, където всеки един народен представител ще каже лично и поименно да или не на вече гласуваните промени в конституцията. За избора на регулатори записахте, че ще се избират с 2/3 от Народното събрание. Как ще коментирате думите на опозицията, че защото имате 164 гласа в момента, сте предложили този текст и сега предстоите да си разпределите членовете на регулаторите между вас, ГЕРБ, СДС и ДПС? Да, смея се, защото сякаш опозицията не разбра смисъла на тази промяна. Първо, че промяната не е задължителна, а в Конституцията казваме, че е възможно закон за някой регулатор да изиска 2/3 мнозинство. И това няма да е противоконституционно. Конституцията в момента не задължава избор на 2/3 мнозинство за някой регулатор. Защо това е важно за всяка една опозиция? Не само в този парламент. Конституция се прави за бъдещето. Когато има 2/3 мнозинство, това изисква управляващото мнозинство да се напъне и да потърси по-широк консенсус в парламента за хората, които се избират за регулатори, тъй като те са за 5-7 години. Ема, вие го имате мнозинството сега в момента. Така не че бива да се подлъгваме по моментната ситуация. Още веднъж, Конституцията се пише за десетилетия напред. Този парламент ще мине и ще премине, но 2/3, ако така се разпишат съответните закони, ще останем. Ако говорим за сега, това е шанс за опозицията да каже своето там. Ако говорим за сега, приемате ли ДПС вече като партньор в управлението, с който обсъждате политики, получавате подкрепа, гласувате заедно? Конституцията беше изключително важна тема, която след неуспеха 2015-та, появата на Продължаваме промяната, обединението и с Демократична България, успя да накара и ГЕРБ, и ДПС да сменят мнението си от 2015-та и да гласуват това, което не приеха тогава. Това изключително постижение следва да се отбележи. Дали от тук нататък работата с ДПС ще продължи и за регулаторите, предстои да видим. Бюджет 2024 ще го приемате ли до края на седмицата и в него виждате ли реформи, господин Лорер? Бюджет 2024 е стабилизиращ. И въпреки трудната ситуация е бюджет на растеж, защото колкото и да не се вярва на опозицията, ние продължаваме да имаме рекордна програма за инвестиции. 10 милиарда инвестиции, дай Боже, наистина да успеем да ги реализираме, не само в общо национални програми, а и в програми за местната власт. Това ще бъде наистина много сериозен растеж за България. За пръв път, откакто се правят бюджети в България, всички общини, не само общините на Продължаваме промяната, Демократична България,
които спечелихме след изборите, всички общини бяха поканени да направят своите проекти и те да бъдат разписани в държавния бюджет, така че да са видими за всички, за какво техните общински избраници и кметове ще се борят да реализират тази година. Предстои да разберем дали тази ваша иновация, да, ще сработи следващата година и дано да е така. Последен въпрос, и той е свързан с паметника на Съветската армия. Разбрахте ли, че съда спря демонтаж преди малко? Вижте, паметника на Съветската армия разделя българското общество от десетилетия. И за мен лично мястото му е в музея. Там, където виждаме историята на страната, виждаме през какво нашето общество е минало и продължаваме напред. Паметника на Съветската армия не е военен паметник. Той не е културна ценност. Така че, доколкото знам, няма проблем с документацията около неговото демонтаж, цел ремонт. И всичко това са фойерверки, които, за съжаление, отново опозицията използва да скрие своята слабост по отношение на конституционните реформи, които се случиха днес в зала. Добре, благодаря ви за този разговор в нашия ефир. Даниел Лорер за Конституцията и управляващото мнозинство. А ето как продължаваме. Евродепутатът и бивш министър-председател Сергей Станишев. Решенията и възможностите по пътя към Шенген. Сергей Станишев е вече в студиото. Здравейте и добре дошли, господин Станишев. Добър вечер. За кои промени в Конституцията бихте гласували за? Не се сещам дори. Очевидно, че промените, свързани с правомощията на президента, са конюнктурни. Служебните правителства доказаха своята полезност през всички години на прехода. Нито едно не се е провалило, е свършило основната работа, за която е избрано. За съдебната реформа очевидно е, че тези промени ще бъдат адресирани към Конституционния съд и тогава ще видим какъв е резултата. А за двойното гражданство, какво мислите вие? Според мен, хората, които управляват държавата, трябва да имат една лоялност към България. Слава Богу, че, доколкото разбирам, е отпаднало за 3 март. Само тази щуротия още не са направили. Народното събрание да работи и в оставка на кабинета, това ще намали ли политическите кризи, в които живяхме в последните 2 години? Как смятате? Това също е заложена промяна в Конституцията. Това не е толкова противоречива промяна. Нормално е да има законодателен орган, който да може да приема закони. Друг въпрос е как ще работи при условие, че няма мнозинство. Тъй като кабинета пада или е в оставка, когато няма мнозинство. И ще се получи един тюрлюгю, вече честно казано, изцеленки като тази, която видяхме вчера, най-вероятно. Трябва ли да се ограничи? Всички ще го използват предизборно. Работата на парламента. А не за да се свърши работа законодателно. Тази промяна е обвързана и с едно ограничение на хората, от които президента ще избира служебни премиери. Смятате ли, че е добре да се посочи на президента, от кои длъжности в държавата е добре да посочи следващия служебен премиер? Не смятам. Това, според вас, трябва ли да бъде оспорено в Конституционния съд и БСП, например, ще го оспори ли? Аз съм сигурен, че много от промените ще бъдат оспорени. Първо, процедурно, за това дали тези промени трябва да се гласуват с 160 гласа или с 180. И второ, по същество, дали част от тези промени не касаят, не изискват Велико народно събрание. Сигурен съм, че дали президента, дали опозицията ще направят това и те първо ще видим развръзка на тази драма. Говорим за... Приказките, чу господин Лорер, за епохалната промяна са малко прибързани. Той е използва по отношение на съдебната реформа. Като го слушам, такива велики неща са направили, че ми хрумна идеята какво да се прави с обезглавения паметник на Съветската армия. Да се сложи постамент на лидерите на тройната сглобка. Да стоят и да гледат София.
Е, трябва да ги демонтираме и тях след време, може би. Ами ще трябва и мисля, че няма да има толкова много възражения. Просто защото ще изтече мандата. Съдът обаче спря демонтажа на паметника на Съветската армия и то преди броени часове дойде тази новина. Въобще, как коментирате вие прибързаността, с която беше демонтиран паметника? Защото ако има един добър регламент, едно добро решение, мотивирано, демонтажа можеше да се случи. Вижте, тази ситуация, начинът по който всичко беше направено, показва едно. Че българската десница нищо старо не е забравила, нищо ново не е научила. Както през 90-те години се разнимаваха с разруха и концентрирах, спомните си, внимание върху да се разруши мавзолея на всяка цена, междувременно се създадоха едни мътни води, в които се случи грозната приватизация, разрушила немалка част от български индустриален потенциал, по ужасен начин, в неправилни ръце, без стратегически инвеститори, без въобще грабеж. Но това свърши работа на едно голямо отвличане на вниманието, раздели обществото и сега го разделят и пак има мътна вода, пак ще се лови риба в нея. Освен всичко останало го правят ужасно бездарно, аматьорски. Както мавзолея го рушиха три пъти, защото от първия път се провалиха, спомняте си. Така се случва и с паметника за Съветската армия. И личи по решението на съда днеска, че освен всичко останало не са спазени законовите изисквания. Значи всичко правят аматьорски и бездарно. А аз като историк мога да кажа едно нещо. Историята много жестоко наказва тези, които посягат към нея, каквато и да е тя. Историята е за това да извличаме уроци. Тя е противоречива, винаги е разделителна, но по този казус, аз знам, че има социолози, които са правили проучване, 69% от българите са против този демонтаж. Е, добре, господин Станишев, какво казва историята? Бъдат, тези, които го направиха, ще бъдат наказани от българите на следващите избори. Може ли историята да търпи един войник с автомат в центъра на София? Ами, в центъра на Виена има същия памет. В Будапеща, в Братислава, в Берлин. И това е част от историята и историята на Втората световна война, която беше война срещу най-голямото зло на 20-я век – нацизма. Една... Аз като историк не мога да го приема това. Да минем към една обща тема за Европа. А при тези и това цялата, нали, освен всичко останало, това действие и извършва и друга функция. Да се мотивират, нахъсят твърдите избиратели на десницата, които да видят все пак някакъв смисъл в това, че те участват в една грозна сглобка с хора, които самите избиратели на дясното не харесват и виждат, че всичките морални норми, принципи, за които говориха последните 10 години, всъщност са нарушени. Ще бъде проверена тази ваша теза само след 6 месеца по време на европейските избори. Вероятно тогава ще се види избирателите, каква оценка ще дадат на всяка една от партиите? Да, ще се види. Изобщо, мисля, че си заслужава. Българските политици трябва да гледат и да говорят малко по-съдържателно и да обяснят на българското общество къде се намираме в световния контекст. Защото следващата година ще има не само европейски избори, където ще гласуват 450 милиона граждани, или това е населението на Европейския съюз, ще има избори в Съединените щати. Края на годината. Ще има избори в Тайван. Една невралгична точка. И от това, кой ще спечели там, също ще влияе върху световния ред. Ще има избори в Русия за президент. И всичко това на фона на два много остри и опасни конфликта, не само сами по себе си, а за целите региони около тях, в Украина и в Палестина. Наред с това, с прогноза за евентуална рецесия в Европейския съюз. И затова бих коментирал и бюджета, ако не възразявате, защото ми се струва, че той е направен без да се мисли за световния контекст и няма буфери. Като кое че ли... не виждате в бюджета вие? Бюджета за 2024 година? Първо, впечатлението, че той е направен, първо са решени разходите, а след това към тях са напаснати приходите. Няма никакви буфери, ако се окаже, че икономическия растеж не е такъв, че бюджетните постъпления не са тези, които са, и може този бюджет да провали целта, която е обявена като основна цел на управляващото мнозинство,
за членство в еврозоната, защото ще излезнем извън 3%-ния дефицит. Това ние е риск. Знаем, че капиталовите разходи обикновено са тези, които попълват липсващите звена. И по време на вашето управление те бяха помощник, така да кажем. По време на моето управление имаше, ако си спомняте, бюджетни излишъци, а не дефицити. Значи разликата сега е на минус 3, по мое време беше на плюс 3. И имаше буфер и ресурс. В друга политическа ситуация управлявахте, господин Станишев. И в друга световна резерви, европейска. Тези резерви и рязкото намаляване на дълга от 31% от брутния вътрешен продукт на 14% позволиха България да има буфери и резерви за първите години от финансовата и икономическа криза. А сега това не се вижда. Но това, което аз, за съжаление, не виждам в бюджета, поне още върви процедурата, надявам се моите страхове да се окажат на празни. Знаете, че направих срещи с премиера, с лидера на ГЕРБ, с лидерите на другите партии в парламента по отношение на демографската политика, с конкретни бюджетни предложения, които не са мои. Те са на здравното съсловие, на лекарското съсловие и адресират репродуктивното здраве, профилактиката на българите. Ние имаме 200 хиляди двойки, които имат проблеми с репродукцията. Да родят деца, да заченат и да ги родят. Второ, грижата за майчинското здраве и здравето на плода. И всички казаха, да, разбира се, това е национален приоритет, това е голям проблем и ние ще подкрепим тези предложения. Доколкото чувам, вчера предложения, направени от ИТН и БСП, не са подкрепени от мнозинството. Надявам се да се коригират. Има още време, при добра колко политическа средства? Воля, защото обясненията са много технически. Кажете, колко средства са необходими, за да може да бъдат подкрепени тези 200 хиляди семейства и други като тях, за конкретните които мерки, които са предложени, сумата не е толкова голяма, няколко десетки милиона лева, което на фона на бюджет от 83 милиарда, при условие, че всички се кълнат. Колко важна е демографската политика? Как искаме да дадем шанс на българите да имат деца, да създадем условия да раждат и да отглеждат децата си тук? Ако не се случи, ще се окаже празни приказки за пореден път, което ще означава, че просто думите се разминават с делата, оттам идва и недоверието към политическата класа. Крайно време е, ако искат политиците по някакъв начин да възвърнат минимално доверие, знаете какво е доверието в парламента, да почват да вършат неща, които пряко касаят и хората, а и бъдещето на страната. Защото ако не се вземат мерки сега, и тези мерки, които са предложени, са само част от политиката, има още много неща, които трябва да бъдат направени, просто след 15-20 години ще бъдем в трагична ситуация, когато държавата ни и социалните системи ще блокират изцяло. Затова този консенсус, за който всички говорят, трябва да почне да се реализира. И ако не го направят, ще бъде безпощаден към тези, които казаха едно, правят друго или не правят нищо. Как приемате новото ляво обединение, което обяви Корнелия Нинова, в което да влизат и по-крайни патриотични формации? Ами, последва реакция, както е известно, от партията на европейските социалисти, която отправи много сериозно предупреждение, че ако тази линия продължи, БСП може да се окаже в фризера на европейското социал-демократическо семейство, както се случи с някои други партии. И аз като човек, който е бил лидер на БСП, който 11 години е бил президент на ПЕС, никак не искам да видя подобна ситуация. А освен това, самата тази идея, тя струва ми се носи конюнктурен характер без достатъчно съдържание. В политиката най-важно не са механичните сборове. Още повече на партии, които идеологически би трябвало да са крайно различни. Нали? Атака от една страна, БСП от друга. А това какво предлагаш? Трябва да имаш кауза. Трябва да имаш съдържание в политиката, която касае живота на хората и тогава се възвръща доверие. А иначе, като гледам социолозите, тези телодвижения или сглобки също, не дават особен резултат. На фона на това, за което говорим, все по-често се коментира прогнозата, че Ваня Григорова може да поведе нова лява формация. Има ли тя политическо бъдеще според вас? Със сигурност има политическо бъдеще. Тя показа силен резултат на местните избори. Между другото,
партия Възраждане, която сега защитава паметника на Съветската армия, ако беше активно я подкрепила, сигурно щяхме да имаме друг кмет. И сигурно нямаше да се стигне до тези действия, които са доста грозни. И тепърво предстои да виждаме следващите сценарии. Друг въпрос е, пак казвам, ако се говори за нова формация, тя трябва да има ясно съдържание, ясен облик. За мен е ключово. Ако се прави нова формация, от когото и да било, тя да бъде проевропейска, социал-демократическа по характер и да дава визия за бъдещето на страната съвсем конкретно, измеримо, така че хората да видят перспектива. Всичко останало няма смисъл. Благодаря ви много за този разговор. Много въпроси останаха незададени, но ще ни гостувате и друг път. Сергей Станишев в разговор за Конституцията, бюджета и управлението. Така се разделяме до утре.